Отвесни си, Дунка. Като химни вече да остана си. На снимка. Ай, усмивка, усмивка. Себастия. Виж кака идва, викай, виж една какичка идва. Како? Ако. Како? А, кака идва. На кака, да. На кака. Въртележката. Много интересно да се видя въртележката. То било добро, да. Там залепна. Направо. Те как се въртят по някакъв? Той духа. Що не влизат, бе? Ние дойдохме работа да правим. Вътре одевето и оно и какво е студено и като обляка. И в това на сянката е студено, бе. Там топло слънце. Въздуха не Свърши. Наледа Тодорка масовете. Червено, пепеляво розово, такова